Летище Ел Прат, Барселона. На летището в Барселона проверка на скенера показва нещо съмнително. Отворете куфара. Става дума за румънка, която идва от Великобритания. Какво има между дрехите? Телефони? Колко? Само 2 ли? Ваши ли са? Да. Добре, въведете пин-кода. Тогава се появява и трети телефон. И този ли е ваш? Оказва се, че жената трябва да се обади на някой, за да й каже пин-кода за собствения телефон. Не са ваши, нали? На брат ми са. На кого е този? На брат ми. Ваш или на брат ви? Мое, защото сега е у мен. Дай ми пин-кода. Ако жената смята, че щом отключи телефона всичко ще приключи, се лъже жестоко. Трябва да докажете, че е придобит законно. Тоест, че телефоните не са крадени. Не са. Пин-кода е верен. Това показва, че телефоните са ваши. Ще проверим международния идентификатор на мобилното устройство имей. Ясно? Това е универсален номер за проследяване. Братът на пътничката е изненадан. Не са от тук, не са от Испания, а от Англия. Ще го включите ли? Батерията е паднала. Това не е проблем. Служителите имат много зарядни. Вземете багажа си и елате с мен. Насочете се към изход 23. Телефоните не са ваши. На брат ми са. Властите на летището в Барселона смятат, че пътничката пренася 2 крадени телефона. Спряхме една румънка, която идва от Лондон с 2 айфона. Жената отключи единия, който се оказа собственост на англичанин. Обадих се и казаха, че Кевин Алън е собственикът и е загубил телефона си в Манчестър. Това потвърждава, че жената лъже. В интернет може да се задейства режим изгубен телефон, да се сложи съобщение: позванете на този номер или потърсете ме на този и този имейл, и така да видим. Докато служителят зарежда втория телефон, колегата му разпитва жената. Трябва ми кодът за отключване. 6 нули. 6 нули. Докато тече проверката на телефоните, служителите проверяват и статута на жената. Документи за престой? Имам личен номер на чужденец в Англия. Госпожо, би трябвало да го знаете наизуст. Да, но не го знам. Не си знаете номера. Не съм дошла тук за 5 години. А неговият? За брат ми ли? Не го знам. Чакай малко, сега ще ми го кажат. А по телефона братът започва да губи търпение. Ето ти номера на собственика, който живее в Тарагона. Обади му се да ти даде информацията. Жената твърди, че телефоните са на брати, но се оказва, че собственик е мъж от Тарагона. Може би той ще разреши мистерията. Господине, кой сте вие? Какво става тук? Летище Ел Прат, Барселона. Това е номерът на собственика. Полицай продължава да разпитва жена, заловена с 3 мобилни телефона. Версията й не се потвърждава. Твърди, че има брат в Англия и друг брат в Испания, при когото отива да живее сега. Това е брат ви в Испания? Да. Добре. Каквото и да твърди жената, всички доказателства сочат, че телефоните са били откраднати. На снимките виждаме англичани, а тя е румънка. Има 3 телефона. Нормално е да имаш един. Оттам идват съмненията ни. Подозренията се потвърждават, когато служителите намират втория собственик. Лицето за контакт е бащата. Да видим какво ни е отговорил. Телефонът на дъщеря ми е откраднат в Великобритания. Добре. 2 от 2. След като стойността на телефоните надхвърля 500 евро, става дума за голяма кражба. Как ще докажете, че тези телефони са ваши? Пътничката сигурно ще бъде глобена. Но ако става дума за кражба с насилие, жената я грози 5-годишен престой в затвора.
Билетът и адресът, ако обичате. Най-накрая инспекторите се свързват с брата в Испания, при когото жената уж отива да живее. Гражданската гвардия на телефона. Сестра ви е арестувана. В Испания ли живеете? Добре, ще ми кажете ли адреса си? Делото вече е в ход. Трябва да се установи как са били откраднати телефоните. Въпрос на време е жената да бъде арестувана и да си понесе наказанието.